I did tonight. Those will be the best memories. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. Дебел и слаби, да. Не са ми толкова добри приятели. С една дума. Вчера се запознах. Еднаквите. Аз ги използвам. Аз нямам какво да кажа. Чрез цинизми. Боровец. Първият Боровец. Там бомнахме. Първо бунгало. Тео Мелбар. Ей, обар, бе! Омразата към Павел после. Не отговаряй сериозно ме от тя. Не знам, това не мога да си го обясня и до ден днешен. Нямам представа. Различията. Няма такова нещо. Нещо, някаква много силна... Любов. Нещо, някаква възвишена сила ни събира. Нещо. Не бе. Да, много ясно. То не е ли? Да. Ние сме трио. Не, Павел ги обира всичко. Много му се кефат на Павел. Много му се кефат по дискотеките и не само. Да, така съм роден. Не му да. Васко. Аз съм, да. Няма как. Павел. Павел определено. Да, зъбките. То там е елитно. Малко. Естествено. Колко много го мразите? Беше ли елитно? Те казаха. Ето така започвам нещата. Мразят ли? Да, така ми казаха. Ей го малко ти е интригант. Имаме вътрешен човек. Имате вътрешен човек? Кой е? Няма да му разкрием личността. Не. Сигурни сте? Абсолютно. Да, между другото. Имаме. Не. Пепката няма как да учила, че гледаме. Люба гледа долу в земята. Имахме един, който беше в малко тежко състояние и през цялото време му се викаше колега и тогава сме. Защото е веган.